Скопие отпразнува с небивала тържественост първата годишнина от освобождението на Македония, Тракия, Моравско и Западните покрайнини. Бранници и браннички посещават домовете на революционери, дали живота си за свободата на Македония. На германското военно гробище. Дълбока почит и благоговейна признателност пред памета на тези, които загинаха за тържеството на световната правда. Областният директор говори за подвига на безсмъртните герои. И в българските гробища почиват останките на знайни и незнайни герои. Поклон пред тяхната света памет.